Тичат в момента национални програми за онкозаболяванията при жените, при рака на маточната шийка. Тези прегледи се осъществяват в ДКЦ-5 в Тракия. По тази програма безплатно трябва да минат и да бъдат прегледани 1000 жени. Значи, освен прегледа и цитона маски. Тайната програма, която е в ДКЦ-5. В ДКЦ Пловдив има 3 програми. Там се работи с кардиолози, сърдечно-съдовите заболявания, белодробните заболявания и ендокринологичните за диабет. От днес, това, което е важно, от днес, малко с забавяне във времето по технически причини, стартира и в онкодиспансера преглед за рака на млечната жлеза. Там също има около 100 бройки, жени, които трябва желателно е да минат и да се прегледат.